сега за мен. Ай, къде с красига, гад. Такова нещо не бяхме виждали. Да, на Зул не бях. Може. И от другата страна не ги видя. Къде? Не го захапва директно като шаренка. Малко по-се малко по-се. По-малко обхваща. Гризи. Айде, Алек. Гледа да го хване с Лапичките. лапите, шарана да не го изде. Давай. Не, на Мики Маус няма. Да, дай му на него сега фърле. Браво. Айде пак на Мики Маус, дай. Малко да иде и фърле. Айде фърле. Браво. Стига. Ето.